снимам вече. Добре, здравейте на всички, които гледат това видео. Така, днес инсталирам Windows 264. Това Windows Vista 512 МБ, нека 768. Така. И ето ни вече да изберем оптичното устройство. Аз по оптичното устройство да изберем това нещо си и софайла на Windows Vista. Ето сега, ето го. Vista Loader, сега ще кача на флешката, после да ми го чете. Така, дата е Torrents. Ето, да постави филми, програми за инсталация, ще поставим ето тук. Айде готово. Така, ами какво се случва тук? Много бързо стана всичко. Ето ни сега на Windows Vista. Линдито изстава English. Аз в принцип исках на български, ама не ми се стършеше на български релиза. И ето сега идвам. Сега по принцип няма да го активирам. Само да се сложа закуската. Не ям докато работя. Много бърка се вече какво да давам. Леле, много е голям кеф. Така. Сега ще инсталираме Home Basic по 86. Така, аз не знам какво съм инсталирал. Home Basic. Сега е Purchase Set. Home Basic, така. Custom Installation, 25 GB Options. Няма който ще е 10 000 GB. Ето сега нека тук инсталираме, пък това нека ни е другия локален диск, ако изобщо се появи, понеже аз не съм чак толкова запознат с локалните дискове. Така, нека докато се инсталира, да пробваме да потърсим Windows Vista в интернет. Аз по Windows Vista, Windows 7. Някой нов релиз. Ще е страхотно. Windows 7. Ето тази ще изтеглим. Да. Не, тази искам да е най-новата. Ето излезе. Добре, ще така отвори.
нека видим в VirtualBox какво се случва. Сега идвам, много съжалявам, че ще спра. Сега пак пускам видеоклипчето и отивам до другата стая да сипа още сок. Ето ме пак тук. Просто обожавам протоколния сок с кексчета. Така, айде да влезем в интернет за Windows 7. Да, аз също съм влезнал и съм изтеглил. Днес ще направя клипчето за Windows 7. Ето видеоклипът облега вече. Така нещо да си пренастройвам в канал в YouTube. А защо по дяволите ми е заключен видеоклипът? Не е важно защо е заключен, не е важното, че има 5 гледания. Най-важното е това. Бай, тук това се инсталира, ние ще правим други неща. Че инсталирам Windows, което ми е любимото нещо. Инсталирам Windows. А след като инсталираме и 10, ще се върнем към MS-DOS, Microsoft DOS, който ще ме малко трудно да инсталирам и да работя на него. Важното е човек да се опита. Докато така ще стоим да инсталираме Windows 8. Той да го изтегля.
Нещо ми се бъгна. Къде же и вижте има. Като съм потърсил моето 8 и вижте тази има. Ето 8. И това го пускаме за изтиране, малко да се съкрати работата. Така, нямаме го допълнително, ще пак добавим. Подявайте, свалил съм един базен. А пък сега, не спомням. Как ме беше жил за глейма? Това с нето е скапана работа. Чакаме да се инсталираме депозита. Сега колко искам филм да си пусна от флашката. Я видим. После ще направя един експеримент, че не искаш да ми се пусне на Smart TV-то. Дали са на компютъра ще ми се пусне. Или просто. Да, пуска ми се. Интересно е, защо не ми се пуска на това нещо. Ще изтегля някаква програма от интернет за диагностика на телевизия. Готово. Това сега ще го направя за снимка на този клип. За малко атмосфера на настроението. Така. Ето, например, една презентация за Васил Левски, да гледате, защото аз съм я изгледал, тя е моя презентацията и не ви се гледа. Но сега покажа само да видим тук как е добре. Това Microsoft PowerPoint отговаря. Как ме така? Ето сега. Оп, така да дадем на слайдшоу. Така, още дето имам да правя още неща по... това... Това ще бъде. Това ще бъде. Така. Аз съм си. Аз работя на презентациите. Така. Ако че не мога да снимам. Искам да снимам екрана.
но все някак си ще го направя. Все някак си. Баб... 99%, 99%, 100%, yes. Добре, ще спрем клипа за секунда и пак ще започнем. И така, приятели, първото рестартване, това не го натискайте тук, защото ще започнете отново инсталацията от устройство, въвеждане, прегледате на цял екран. Не. Ето. Това. Включването на Windows-ът. Така. След това чакаме сега малко. Please try to Windows set up your computer. Да изчакаме, за да може Windows да направи настройките на компютъра. Абе, много сетът от компютъра. Така, това беше майка ми да ми донесе една чаша сок. Още една, за да може сетивата да ми се стимулират и да имам повече сили. И така, като говоря за сетивата, аз ще дам на пауза и ще ходя да си спя витамин. И ето така, инсталирам, решавам вече да към края на инсталирането. Разпия витамините, а вие чакайте. Щом си спи витамините. О, не. Аз исках да излезна от това. И как точно мащабираш. Но това не е много хубав режим като. Как да го правя? Това мащабиране. Как се изключва по дяволите? Щупих всичко. Ето настройките. Разширение. Абе, щупих инсталацията, но учим се все още.
Я инсталираме на Windows Vista. И се чудя как по дяволите да излезна от скапания мащабиран екран. В настройки, мрежа, възпроизвеждане, да речем видео за снимане. Позволяване на видео за снимане. Разбира се, че позволяване на видео за снимане. Аз така някак си 1366 на 768 искам. Не, още не работи. Това, което аз съм задал. Но се надявам, че за по-късно ще работи. Ого, вече има рестарт. Важното е, че инсталирахме Windows. Това е най-важно. И това ни отне повече време, отколкото да инсталираме XP. Това наистина. Опа, нещо падна. Хубаво дяволе. Това е втория ми телефон, това, което чухте. Аз го изключвам докато се реди. Така. Ето се реди, да видим сега ми иска информация. Пак. И сега трябва да измисля модели, бе. Сещам се за 11. Едно 530. Не работи на мука и не знам защо е стал. Малко изненадващо се получи това. Иначе моята марка си е дал. Acer, но модел е 1/10. Така, нека и това. Install. Няма да давам първо. Next. Stop, see, use recommended setting up. Route next. Work. Чакайте само пая се отворя тук към тази студио, че може да си нагледаш какво става. Чакам нещо да направим, ама явно нищо не правим. Please Windows check your computer spec for mails. Най-после. It's done, just got more fun. Nice places, you need a system that's awake.
Ето на XP-то. След като инсталираме вистата, ще го пуснем и него да видим за всичко наред. Така. Жълко ледяна връзка да искам да играчам. Така едно какво става тук, нищо различно. Само си губя времето. Скапа на работа, същото тук е където менюсите чакаш толкова много. О, дяволите, падна ми флашката, бе. Къде стигнахме? Така. Ето микрофона не ми отчита към тасията. Ехо. Какво се случва, бе? След кратки мутим един. След кратки мутим едини проблеми. Рано вече ме чувате проба. По дяволите. Не знам, защо не се чува. Ехо.